Ден 27, no ганджа! Искам да кажа нещо днес и да съм напълно честен с вас. Още преди да започна този канал, си бях казал, че ще го правя 30 дни. Не повече, не по-малко. Причината беше проста. Да се държа отговорен, да имам цел и да имам мотивацията да не се откажа по средата, защото като цяло въобще не бях сигурен, че ще успея с спирането. Но по пътя стана нещо, което не очаквах. Започнаха да ми пишат много хора, които се разпознават, хора, които имат нужда от мотивация, посока или просто съвет, или най-вече някой да им каже: не си сам. И точно заради това реших броенето no ганджа ще приключи на ден 30. В смисъл, вече няма да броя дните и всеки ден да започвам с ден еди кой си no ганджа, но и няма да спра да говоря и да споделям тук как съм и всички трикове, които знам и неща, които съм научил по пътя. Искам да ви кажа, че това не е краят, това е само началото и не забравяйте, колкото и да е трудно, нещата стават стъпка по стъпка, ден след ден. Peace!